Здравейте, сега ще ви покажа как си направите програма за изчисление на квадратни равнини. Първо влизате в Start меню и избирате Visual Studio. След като програмата заради, натискате New Project, избирате Win3D Console Application и отдолу пишете името на проекта. След това натискате OK и Finish. Тук пишете кода.
След като сте написали кода, избирате Build и програмата започва да се компилира. След като програмата се компилира, натискате Debug, за да изпробвате дали тя работи. Както виждате, моята работи. След като сте я пробвали, натискате File и Save File. Програмата ви е запаметена. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието.